4 корейски продукта, които трябва да имаш. Започвам с моето скорошно откритие, а именно кремът с бамбук и пантенол на Purito. Пантенола е една от най-добрите успокояващи и хидратиращи съставки. Прониква в кожата, задържа влагата и подпомага кожната бариера. Формулата е много подходяща за акнеични кожи, шена кожна бариера или раздразнения. Този балсам от Ромент ми е толкова любим. Държа растителни масла и много готина формула, която заключва влагата и хидратира, като придава и много красив цвят. Страхотни лип комбота се получават с него. Medipure Wrapping маска с хиалуронова киселина, колаген и пробиотични съставки, която оставя кожата супер сияйна. Действа хидратиращо и противовъзпалително, също подпомага и балансирането на микробиома на кожата. Този серум на Ануа с 7 вида екстракт от ориз, мед, серамид, пантенол и други хидратиращи съставки. От най-любимите ми хидратиращи серуми. Предотвратява загубата на влага, съдържа арбутин, който се грижи за равния тен на кожа, помага здравата кожна бариера. Тези 4 продукта може да откриете в сайта на Беркер, а сега с код Елена може да ги вземете с до минус 50% отстъпка. Чао и сияйна кожа!